Head trader съм на Front Peak Trading Floor от над 10 години. Изтъргувал съм лично над 250 милиона акции като оборот, както и съм разгледал хиляди графики и сетъпи. В днешното видео ще поговорим за сегашната среда, предслив ли е пазара и какво правя аз в този момент. Абонирайте се за канала, ако целите да имате успешен трейдинг бизнес вместо хоби, който може от part-time да се превърне в основен доход. Ще ви научим защо не е нужно да се поемат огромни нива на риск и че не е необходимо да стартирате с голям капитал. Привет, здравейте от мен и сега с Симо ще разгледаме много интересни графики. Отново той да е мой ментор, тъй като средата, това, което с него коментирахме, е малко по, както той казва, чопи или несигурна с други думи. Та, Симо, оставям думата на теб да ни разведеш по графиките. Супер, окей. Този път, вместо да показвам на отделни трейдери, по-скоро ще покажем от моята гледна точка какво е една лоша среда, какво всъщност се чопи. Ние с теб сме си говорили това и в подкасти и нали, може би ти си се чудил или някой друг се чуди. Какво значи? Сега перфектен момент да покажем. Тук съм отворил графиката на S&P 500. Сега ще разгледаме някакво други, ти беше споменал за някакви имена. Направо решихме да сложим лаптопа и да гледаме и графики, докато си говорим. Но, basically, Боби, нали, основната идея е, виждаш, това е дейли графика, ден по ден. Тук е S&P 500. Да, S&P 500, ден по ден. И виж сега последните 2 седмици, горе-долу за какво става въпрос. Гап нагоре, това, нали, преди това е един голям така червен бар, още от тук стартира. Това беше края на... За новодошлите, всяка една чертичка е един ден на графиката. Точно така. Дневна графика. И виж как няма ясна посока. Нали, надолу. После, на следващия ден отваряме горе, значи затваряме тук долу, отваряме горе. Следващия ден отваряме тук долу, падаме до някъде до 50 и до 50 дневната, качваме се нагоре. Следващия ден отваряме, падаме. Отваряме горе, падаме. Следващия ден отваряме долу, качваме се. Гап нагоре, нали. Отваряме над този бар с лек гап, затваряме горе, стоим тук, почват нещата да изглеждат интересно, отваряме надолу. После тук почва ни гапове нагоре, изведнъж си казваш, аз всичко се оправя, нали, за момент и дойдоха тези дни. Дали е свързано сега? Това ще си поговорим, нали, с какво може да е свързано, но последната една седмица особено, нали, да кажем, още ето тук за мен това беше индикация и още тази седмица почти нищо не съм пипал. Нали, имахме някакви отворени позиции, удариха ни стоповете, този месец съм долу, съм леко долу, нали, никаква драма за годината, всичко е наред, просто този месец е такъв. И някъде още е тук, аз почти нямам трейдове, седа си на ръцете, чакам, даже имах един колега, който ме базикаше, ти винаги почиваш в най-правилните моменти. Нали? Какво значи най-правилните моменти? Като изям някакво шамара и като стана долу за месец, аз не обичам да съм долу и изчаквам средата да се подобри. Нали, аз много често говоря за тясни консолидации, tight consolidations, breakout. Това в момента е точно обратното на това. White and loose, големи барове, веднъж червен, веднъж зелен. И когато говорим за една добра среда, как се разпознава най-лесно, трябва да има продължение, follow-through. Нали, ето виждаш тук, примерно, как е една много добра среда, за когато човек е тренд follower. Нали. Отново, тук добавям, говорим, когато аз, нали, съм swing и position trader и аз следвам тренда. Ако някой е day trader, примерно, или скалпира, може тази среда да му харесва много, защото те обръщат по 5 пъти на ден. Ако някой играе mean reversion, нали, това е да трейдва, когато пазара или даденото актив пада. Да, когато търси обратната посока. Значи, ако нещо много се качва, той търси да го шорти, ако нещо много пада, той търси да го купи. Може би това нещо му е интересно. Нали? Тук така на Extreme Fear, много разпродадено, той търси да купи този баунс. Това не е моята игра. Нали? На този етап имаме, това беше петъка, това беше понеделника, днеска сме 25 ноември. Нали? Имаме два зелени бара, върнали сме, да кажем, 2/3 от петъчното разпродаване. Това беше earnings на Nvidia няколко дена преди това. Ще погледнем сега, нали, какви неща се случиха, но все още за мен това е така наречен, Марк Минервини го нарича hard penny environment. Нали? Той казва или easy dollar environment, моменти в които лесно се вадят долари, или hard penny, моменти в които трудно се вадят и стотинки. И всъщност, когато е hard penny environment, просто можеш да се бориш, но
моят опит показва, най-доброто тогава е да си седиш на ръцете, да си практикуваш твоя sitting out muscle, да си седиш на ръцете на български и да си седиш в кеш. Това е готиното като си трейдер, че просто никой не те кара да участваш постоянно. И това е нещо, което нали, хората така бъркат и си мислят, че постоянно трябва да съм в пазар и трябва да фана всяко едно движение. Не, аз искам да тръгвам, когато е лесно и когато е трудно, искам да съм извън пазар. Ако нещо ще тествам тук, ще е с много малък сайз, с много малко риск. Мога нещо лекичко да пробвам, но човек, ако се опитва да бъде да е скалпър, дей трейдер, mean reversion трейдер и тренд фолуър и иска да играе абсолютно всичко, просто това означава, че няма стратегия. Трябва да знаете коя е вашата стратегия, да сте идентифицирали, разписали в един трейдинг план и да знаете кога средата е добра за вас. Няма стратегия, която работи за всички среди. Това е нали, много смешно, аз като видя такива реклами, нали? Стратегия за абсолютно всеки маркет environment. Просто няма такава стратегия. Защото имаше много въпроси, то не е, може би, най-правилното видео, но за ICT стратегията какво ти не е. Много често имаше такива. Да. Аз работиш във всякакви среди, 90% win rate и така. Така, ICT, това, аз не съм нали, супер много заравил в цялото нещо, доколкото така съм се информирал, той много неща си ги е взел от Лари Уилямс. Лари Уилямс е легендарен трейдър и той нещата, които говори, са добри. Много хора това, което правят, измислят нови имена на нещо старо и казват, това е моята стратегия. Нали? Това супер много хора го правят и добри трейдери го правят и в един момент обличат го с други имена, но то е същото. Така, това, което аз знам за този ICT, че първо win rate твърди, че има над 90%, това веднага за мен е red flag, че такъв филм няма. Червен флаг. Да, червен флаг. Значи Лари Уилямс не твърди, че има 90% win rate. После четох, че той го били отвличали, той направи AI, който да решава пазара по начин, по който той решава. Нали? Отделно той е влизал лайв да търгува и просто не му се получават трейдовете, защото ти 96% win rate, това означава, че то няма как да имаш много лузери. Така че той според мен вече си е документиран фрод, нали, който се интересува малко повече. Иначе самата система, аз не съм специалист в нея. Liquidity gaps, има някакви неща, които аз не твърда, че съм специалист на всяка една система. Аз казвам, че моята стратегия разбирам и знам аз какво правя. Аз не казвам, че всяка една стратегия на света, аз съм най-добрия в нея. Това, което ти правиш, го има вече продължение на 100 години. Абсолютно. За мен това се доказано е тест of time, нали, теста на времето, не знам как. Теста на времето. Да, Джеси Ливермор, аз всеки път споменавам неговите книги, How to Trade in Stocks, също Майкъл Коул, Trend Following, също How to Make Money in Stocks, нали, готини имена си измисли хората за книги на Уилям О'Нил и така има няколко основни метода и свежда се до за мен, нали, основните неща са Trend Following или Mean Reversion. Няма много, може да ги обличаме с каквито искаме имена, но това е горе-долу. И във връзка сега с средата, това е среда, която генерално като едно обобщение личиш, че не харесва, защото е под главните дневни пълзящи 9, 20, 50 дневна. Далеч сме все още от 200 дневната, но предполагам ти не чакаш да отидем под 200 дневната, за да си квалифицираш със сигурност една среда като по-лоша. Ами виж сега, това е точно тук много важното, което е хубаво да се погледне. Когато говорим за дългосрочния тренд, той все още нали, си е нагоре. Когато говорим за средносрочен тренд, нали, midterm trend structure, в момента е под въпрос midterm, нали, защото ето средносрочният тренд е под въпрос, защото сме минали под тези. Но тук другото, нали, което е, не шортиш ли? За мен лично аз давам шанс на основния тренд. Не съм готов да казвам, нали, свърши, тук е краш идва, това беше нали, върхът, топа, даже за мен лично ще споделя нали, мнение, аз не съм по прогнозите, но ще споделя моето мнение. Тук на all time high, когато бяхме, Fear and Greed индекса показваше Fear. Сега сме на Extreme Fear, въпреки че тези дни малко се качихме, може би вече не съм го гледал тази сутрин, но на all time high ние бяхме на Fear. Обикновено върховете в пазара са асоциирани от моя опит с Extreme Greed, когато алчността има... Екстремност. Да, има екстремна алчност. Когато имаме екстремен страх сега в момента последните дни, особено петъка,
put call ratio, значи колко put опции се купуват. Това означава хората залагат на краш, избухва. Ритейлерите се убиха да купуват застраховка против краш. Всички очакваме краш, всички сме заредени и сме готови, всички сме продали. Обикновено моят опит показва, че тогава краша не идва. С Invest Club направихме ново обучение, което с времето ще расте като видеоархив. Имаме няколко клипчета, ще стават все повече и повече във формата на видео, кратки, ясни, мисля, че ще са ви много полезни. Долу в описанието е линкът, регистрирайте се съвсем безплатно и ще се радвам да се видим там. Това ли беше, свършва ли всичко? Аз не съм, не го виждам това на този етап. Нали. Не може всички да сме подготвени за този краш и той да дойде. Нали. Моят опит не показва това. 2021, когато пазара пик на ноември месец, бяхме на Extreme Grid и въпреки, че се очакваше качване на лихви, всички бяха супер оптимистични за 2022. Правиха прогнози 15%, 20%, 30%, всички прогнозираха някаква много силна година. Сега в момента очаква се сваляне на лихви, очаква се смяна на Fed Chairman, нали? Как се набори? Главата на федералния. Да, който ще бъде избран от моя гледна точка. Президент Тръмп ще избере човек, който е най-готов да сваля лихвите. Отделно идват midterms, значи междинни избори. Републиканците искат да ги спечелят тези избори. В момента approval рейтинга или рейтинга на одобрение на президент Тръмп е на най-ниски нива, откакто е станал президент. От моята перспектива, сега от тук това да е бил топа и да идва някакъв краш, просто не го виждам. Просто обикновено не работи така. Естествено, може и да греша. Нищо не пречи да обърнем тук, но аз давам benefit of the doubt. Нали? Изчаквам да видя. За сега имам една лоша midterm structure, но не съм готов да фащам да играя шорт. Актив сега, може би, който е интересен на хората, който доста спадна и така пречупи до някъде корелацията с акциите, поне моментно, така по-високата корелация, биткоин. За мен това, което направи биткоин е по-скоро като NASDAQ, малко хай бета на NASDAQ. Нали? Това, което разчупи за мен най-вече, беше някой го нарича дигиталното злато и аз така понякога го възприемам и като фундаментално, аз също така го разбирам, но в случая има много NASDAQ stocks, които направиха нещо такова. Мога да ти покажа много momentum stocks, нали, примерно Palantir, нали, и аз не знам, тези Quantum Names, примерно, ако погледнем, примерно, IONQ, който е един от лидерите. И само за хора, защото използват High Beta, означава ако, примерно, NASDAQ се покачи с 1%, обикновено биткоин се покачва с процент плюс, нали, т.е. над 1. Или обратното, ако има спад от 1% на NASDAQ, обикновено биткоин или подобни по-волатилни High Beta, нали, с по-висока бета активите, имат по-голямо движение. Емоцията там или отчетността обикновено е по-голяма. Точно така. Ето виж, нали, ето една акция, нали, като IONQ, която е тези Quantum Names. Да, тя с 50%. Тя спадна с 50%, примерно в друго. Да кажем някои от тия Nuclear Names, които са Small Nuclear Reactors, които все още... Да, и доста време. Да, аз много ги харесвам и ги следа, нали, тази година ми бяха един от най-големите уинери, най-големите печалби и те паднаха, ето виж, това е SMR, нали, падна с... Да, 60% почти. Да. 56 от 9 до 20. Да, ако гледаме от хая до лова, така че много неща паднаха. Биткоин, той обича да си ги прави тия работи. Аз си спомням 2021, когато още печатаха на Макс, той стигна до 60 хиляди и падна до 30, дали не беше 2020, само не се объркам, но отиде до 60 и нещо, падна до 30, постоя известно време на 30 и после отиде обратно до 69. Да, 21, ако не се, тогава имаше дъбъл топ един такъв. Да, но мисълта ми е, че тогава по време на абсолютно нормален bull маркет и докато всички печатки фундаментално беше абсолютно окей, си спомням, че направи 50% корекция. Нали? И нищо не се беше променило и после си отиде обратно пак нагоре. Нали? В момента биткоин е дефиницията на bear market, над 20% сме долу. Нали? Със сигурност силата не е тук. От моята гледна точка биткоин пръв ще надуши, ако има сваляне на лихви, ако Феда капитулира и почне така да са готови, отворени за нови стимули, което аз не бих бил шокиран, така ще го кажа. No. Просто
Това, което сега виждаме, това голямата синя линия 200-дневната ли е? Точно така, да. Ние много отдавна сме под 200-дневната, под 50-дневната е червената и сме под всички short-term moving average, ето ги 20-дневната и 9-дневната. Като цяло, много отдавна не сме в биткоин. Нали? Моя стил на търговия. Месец. Да, много отдавна въобще биткоин, нали, просто не е представлява интерес. Не съм го и шортил, защото не смятах, че нали, трябва да пада или не съм имал някакъв кейс, някаква теза. Все пак трябва да има някаква теза зад защо ще го търся. Сега може би за някой, който търси шорт, нали, виж тук примерно как е издържано на India, нали, много пъти някакви short-term moving average. Нали, ако някой иска да търси шорт, може би това е добър. Нали, непременно нали, някой иска нещо да шорти. Да... Тук реално е доста ясно изразен тренда в момента, поне нали, и средносрочен и до някъде, може да кажем и дългосрочен. Ами зависи. Дългосрочният тренд, аз това, което обичам да гледам е за дългосрочният тренд не е лошо да се отваря weekly графиките и в weekly графиките това е вече stage analysis. Има Стен Вайнстин е бащата така на Stage Analysis. Има една книга How to Profit from Bull and Bear Market. Той много говори за 30-седмичната средна пълзяща, която ти показва сега само, че то ни отвори друго Excel case, сега ще отида на... Виж, под 30 week сме, нали, можеш да направиш аргумента със сигурност, че сме и нали, дефиницията на bear market 20%. Просто за мен биткоин е малко по-различен асет. Той си е бил винаги малко по-див и честно казано в него по време на bull market сме виждали 70% корекции, 50% корекции, сега 30 нещо процента корекции. Просто за мен не е добър, не е много добра извадка той. Просто защото тук това е ниско ликвиден пазар, сега влезнаха институции, но отново, нали, тук движенията много пъти са, как да кажа, преувеличени. Фундаментално, нали, аз харесвам биткоин, нали, просто защото вече тук слагам си инвеститорската шапка за момент. Sound money, всичките аргументи, които са добри за златото, са още по-добри за биткоин. Нали, лесно преносимо, разделимо, така нататък. Нали. Идеята ми е, че фундаментално аз как възприемам биткоин, short fiat money. Нали. Аз съм short хартийки. Това е биткоин за мен. Нищо не се е променило. Така че аз лично, ако съм инвеститор, тук мен това не би ме притеснило. И тъй като аз съм нали, ходуър, нали, когато става въпрос за биткоин, нали, като инвеститор, а когато го трейдвам, тогава нещата са много по-прости, защото в момента просто няма сетъп и просто не го търгувам. Защо трябва да споря и да се боря с графиката? На този етап очевидно сме надолу, нямам никакъв интерес да шортя, защото не виждам кейс за нали, или причина да ставам по някакъв начин агресивно шорт. Дългосрочният тренд все още си е нагоре в повечето асети. Не очаквам, не виждам някаква криза, рецесия, дигане на лихви. Не виждам никаква причина нали, за това да ставам шорт. Което означава просто не участвам, докато не видя някакъв сетъп на лонг. Биткоин отдавна не е имал сетъп в него. No. А може ли да има една компания, която сега, например, тя не е падна толкова, Google? Google даже вчера направи all-time high. Google в момента е абсолютния лидер в момента от Magnificent Seven и не само от нали, просто... Тя гапва даже. Даже вчера гапна и направи 6% и нещо. И днес при маркет е 2% горе при маркет. Нали? В момента абсолютно Google е в момента абсолютния лидер, но ето отново. Нали? Сега тук виж колко чопи екшен, защото го гледахме. Значи аз го гледах през цялото падане. Google се задържа, той показва относителна сила. Той беше много силен. Но като трейдър. Относителна сила само за контекст, докато другите падат много, Google не пада чак толкова много. Някой път дори се качва. Да, относителна сила е, сравняваме акцията в сравнение с всички останали акции. Да кажем или спрямо някой индекс, спрямо S&P 500 или NASDAQ. Нали? Като сравним графиката на Google, ето ще отворя за момент NASDAQ. Ето графиката на NASDAQ, ето ти олицетворение на относителна сила. Виждаме NASDAQ графиката как изглежда, въпреки тези 2 дни, как се възстановихме от части. И нали, връщаме се на Google и как изглежда тази графика. Това е дефиницията на относителна сила. Нали? Въпросът е друг. Въпросът е това, което ние нали, показваме,
къде е този tightness, къде В момента го няма. няма го и как да влезеш. Нали? Не е имал момент, в който аз да мога, аз много исках да съм вътре в Google, виждах относителната сила, но просто нямаше ситуация как да се набутам. И сега тук има два варианта. Пак ще цитирам Марк Минервини, един от легендарните Market Wizards. Или имаш всичко, което искаш, или имаш всяка акция, която искаш, или си дисциплиниран. Едно от двете. Няма как и двете. Нали? Просто като трейдър, много пъти трейда заминава без мене. Нали? Последните 2 седмици Healthcare, някой или много от тези компании се качиха, но нямаше лесен сетъп, нямаше как да се влезе. Аз не чейсвам, отказвам да ги преследвам, да ги гоня и да купувам от някакви FOMO, така нареченото FOMO. Това е вече дисциплина. Само защото искам да я притежавам, като не ми даде сетъп, нямам го. Нямам го в момента. Виждам, че е лидер, ще се радвам сега малко да се спре, да даде сетъп. Аз мисля, че ще даде, няма да има никакъв проблем. Нищо не ходи само нагоре или само надолу. Аз съм сигурен, че ще даде сетъп, всичко е наред. Това в момента, което правим, наблюдаваме и максимално много си седим на ръцете. Това е и на трейдинг фора. Последните 2 седмици на всички ги съветвам. Много важен момент, освен, нали, защото при мен момчета, те веднага се свиват, намалят си сайза и дори да ги тормозят леко последните 2 седмици, като пари не губят, защото ние си имаме, нали, система, автоматично ти намаляш сайза и финансово много, много малко са ги ударили. Нали. Повечето хора са окей. Но това, което е другото, менталния акаунт. Нали. Концепцията за менталния акаунт последните 2 седмици много хора са изтормозени, защото тази чопи среда нагоре-надолу. Те се опитват на шорт, някой се опитва на лонг и на никъде нищо не става. И финансово ти може много лекичко да те порязват. Нали. Не губиш кой знае какво, но просто си изтормозен. И нали, на фора в момента, последните 2 седмици, просто виждам много хора, които просто са нищо не става. И затова, примерно, аз последните 1-2 седмици почти нищо не пипам. И си пазя менталния акаунт, за да може, когато се появят сетъпите и нещата станат пак добре, аз да мога да се възползвам. Тук би те питал само някои неща, които според мен са доста полезни на хората, за да не остават с грешно впечатление, тъй като ние с теб вече доста видеа имаме тук в канала. И с оглед, нали, на това, че гледаме тези тясни консолидации и гледаме да са над дневните ползящи основните, може би с оглед на това хората да не са с грешно впечатление, че абсолютно всичко вече им е ясно, защото има много неща, които не си засяга от тук, тъй като във времето вярвам ще ги засегнем. Правили сме не едно или 2 обучения допълнително с теб, където ти ги засягаш, но може ли само да изредиш някакво от нещата, без да навлизаш в детайли, които са много важни. Примерно каза току-що сайзинг, т.е. не е достатъчно само да знаеш къде да влезнеш, колко да влезнеш, стопове, видове стопове и прочее, други неща, например, които са много важни. Защото знам хората, примерно ти ги мотивираш в момента, както и мен и наши колеги си мотивирал да се позаинтересуваме и хората имат едно малко, което от егото ни идва, разбира се, че всичко ни е ясно, то е много просто, то е просто, но все пак има нюанси, нали, които и те са кардинално важни. Така. Аз все пак си мисля, че основните неща са няколко. Сега това, примерно за сайзинг, ние имаме едно видео, първите беше, нали, което аз държах да го направя. Първо за трейдинг план. Не от видеята, които хората са се убили да гледат. Нали? Просто не е толкова интересна тема, но всъщност тя е много важна. Също скоро направихме как се справяме с негативни серии. Това е как се намаля сайза. Трейдинг стратегии, това, което по-рано засегнахме. Например, за stage analysis не сме говорили. Има вече много неща. Когато човек задълбае, ти се майтапиш, нали? Как се яде слон, нали? Капка по капка. Просто много са нещата. Това което правим го да е хроносфилмално. И другото, което, нали, ти казваш, много хора, и аз го виждам. Има хора, които търгуват от 6, 7, 8, 10 години и те са с разбиранията, че всичко знаят. Нали? Че всъщност всичко е ясно и мен са ми ясни нещата. Процес е и всъщност когато човек много знае и си мисли, че няма нужда тия неща да ги чува, има хора на по 6 години и ние същи работи си повтаряме, нали? Които аз като от време на време трябва да си поговоря. Пак същите работи. Нали? Те нещата са наистина прости и основни, те са най-важните. За мен наистина 5-6 основни неща са най-важни. Сега, примерно, когато да разпознаеш една добра среда, това със средните ползящи е много добро. Да разпознаеш дали, примерно, имаме uptrend, който върви смут нагоре или в момента една лоша среда. Има ли продължение или няма? И просто човек, като погледне графиката, няма нужда от 1000 индикатора, за да се ориентира. Нали? Ето ти веднага го видя S&P-то, нас ги погледнахме.
относителна сила. Сравняваш графиката на NASDAQ с Google и виждаш, ето това е друга акция, която сега съм отворил, Apple. Това е друга акция, която даже тук нещо съм си рисувал. А тя също показва относителна сила. Абсолютно. Той беше много добър през цялото. Това е другия, нали, AI лидер, който на мен ми харесва. Не AI лидер, а по-скоро технологичен лидер, да. Който през цялото време, докато пазара падаше, беше като малко изигра роля на Safe Haven. Имам чувство, че всички се скриха в Apple, нали, докато пазара падаше. Нали. И той, ето тук имаше tightness, това, което даже мисля, че ние го показахме с теб. Това беше един от трейдовете, който аз бях взел. Мисля, че на ето този бар. Той се качи, падна, удари ми стопа, защото ето проби тези нива. Ето тук проби тези нива, удари ми стопа и не съм влезнал след това вътре, защото това са много широки барове за мен, много light and loose и в момента го гледам и него, както Google. Нали, това са в момента Max 7 лидерите, със сигурност. И друга компания, която ми направи добро впечатление, да кажем вчера, в сравнение примерно с Nvidia, нали, от SMH, от семикондукторите, това е Broadcom AVGO, който също вчера, нали, направи много хубав бар и затвори близо до all-time highs, когато, нали, пазарите са далече от all-time highs и дори, нали, все още сме под 50-дневната, но виж AVGO каква, нали, пак отново относителна сила. Нали, просто обръщам внимание как ги разглеждам и как ги забелязвам. Нали, сега виждаме просто... Това видео според мен също ще е изключително полезно, защото е нещо, което не сме коментирали. Вчера виж 11 сила. Ами да, просто лека по лека. Относителна сила е много голяма тема, но не е... нали, Уилям Онил говори много за нея. Не е някаква супер сложна концепция. Просто, нали, разглеждаш графиките и виждаш кое се държи силно. Не е, нали, някой път в тези книги се опитват да го превърнат в някакъв сайенс и даже леко нали, малко стават на моменти догматични. Не е толкова сложно. Нали? Ето, виждаш NASDAQ и виждаш през това време какво прави Apple, какво прави Google, какво прави AVGO. Не е трудно да забележиш. Нали? Ето, ако погледнем семикондукторите, нали, най-големия репрезентатив акцията, която, нали, репрезентира това нещо, Nvidia. Погледнахме сега AVGO, Broadcom и ето виждаме Nvidia. Нали. Това беше този отвратителен бар. Да, сори, тук залага хора. Малко нещо днеска интернета. Не е във форма при мен. Това беше earnings. Отворихме, мисля, че 2% горе и свършихме 2% долу. Даже може би повече беше. Както и да. И в момента сме под 50 day, под краткосрочните средни ползващи. Със сигурност в момента, нали, в SMH, в самите семикондуктори, нали, човек си ги разгледа по-отделно от тях, не показва относителна сила. Нали. Най-силният в момента от тях е Broadcom. Наблюдаваме повече седене на ръцете. Това е нещо, което хората някакси не могат да разберат. И... когато нямаш две аса, по-пиасо, по-добре да си седиш на ръката. По-лесно си го правиш. По-лесно си го правиш. Си по-начинаеш. Точно така. И си опазваш менталния акаунт и когато дойде, нали, лесната игра, ти си окей и се възползваш. А не точно тогава аз трябва да възстановявам 10%, нали, са ме порязали и съм изтормозен вече, искам почивка, когато всъщност това идва времето за правене на пари. Да, това е много ценна информация, пак която, както и друг път си казал, нали, ти би дал много дори пари, ако можеш да гледаш такива видеа, в които някой ти казва как средата не е добра и да не търгуваш, тъй като е нещо доста рядко, нали, повечето хора просто ти казват търгувай. Да, това е заблудата. Трейдери си мислят, че трябва да фанат абсолютно всяко движение, просто не е така. Трябва да знаеш твоята стратегия, кога работи, кога не. И ние се майтапиме много с тия неща. В офиса с Митко Патарински, който при тебе беше на подкаст, имаше с него се майтапихме, че две неща трябва да научиш, как да ги купуваш долу и да ги продаваш горе. И тия две неща, ако научиш за трейдинга и си готов, трейдинга е супер лесен, само тия две неща. А скоро дори с едното момче установихме, че даже може само едно нещо, само сайзинга. Значи лузерите ще ги играеш с една акция, а уинерите с 20 000 акции. И само е това нещо да знаеш и трейдинга е елементарен. Едно нещо трябва да научиш. Нали? Някакси много е лесно. Едно нещо, дори не са 5-6. Супер, Симо. Ще ти дам на тебе думата по традиция да финализираш. Също така само да кажа, отдолу направихме чисто ново обучение, в което Симо ще качва кратки видеа, ексклузивни за нашия сайт investclub.bg, отново безплатно, така че ще сложим линк отдолу в описанието и във времето датабазата или броята на тези по-кратки видеа, много образователни,
ще се увеличава в това обучение, така че може да се регистрирате безплатно и да го изгледате, за което благодаря ти отново и на тебе си. Супер, да. Ами, добре хора, мерси, че стигнахте до края на видеото. Ако ви е харесало, изгледайте и другите тренинг стратегии и трейдинг план. Това е което би ви препоръчал конкретно предвид това, което сега разгледахме. Мерси още веднъж, ще се видим в следващото видео.